Госпожа Николова, благодарим ви, че се съгласихте да отговорите на няколко въпроса за нашето ново електронно списание Трейдмарк. Първо искам да ви попитам, лесно ли е да си директор на такова голямо училище като нашето? Най-напред поздравления за целия екип. Пожелавам много успех на новото електронно списание. Искам да ви пожелая да сте много ангажирани и позитивно настроени към всичко, което се случва в нашето училище и разбира се да го отразявате по достоинство в вашата електронна медия. Попитахте ме дали е лесно да си директор на такова училище като нашето. Всъщност не бих казала, че е особено лесно. Най-малкото, защото директорът е този, който формира нагласата и на преподаватели, и на ученици към училището като такова. Той е този, който решава по какъв път да поема училището, какво да се случи новаторско, модерно с него. Особено с мащабите на нашето училище, това никак не е лесно, но аз ще ви споделя тук нещо много лично. Това училище е всъщност моята причина аз изобщо да работя в сферата на образованието, защото то е моето училище във всички аспекти на думата. Тук съм завършила средното си образование, тук и единствено тук съм работила като преподавател и сега съм директор, така че имам тази тежка задача да поема поста директор на училището, колкото трудно да е тя. Бихте ли споделили какви цели си поставяте до края на тази учебна година? На първо място бих искала да ви споделя, че основна моя цел без краен срок, това ще бъде целта ми да утвърждавам престижа на училището. Гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан винаги е била модерно училище и според мен трябва да остане такова, за да отговаря на потребностите на поколенията, да предлага технологии и интерактивни методи на преподаване, да е с непрекъснато обновяваща се материална база. Що се отнася до учебно-възпитателния процес, много ми се иска до края на учебната година да реализираме една оптимална връзка между задължителната подготовка, задължително избираемата и свободно избираемата подготовка, с цел тя да бъде удовлетворяваща за индивидуалните способности и потребности на всеки един от учениците ни. Материалната база, мога да се похваля тук, че имаме съвсем ново училищно настоятелство. Това е един екип от много амбициозни млади родители, които са се ангажирали да помагат в това ни начинание. Първата основна цел, която си поставихме до края на учебната година, е да направим спортна площадка за фитнес на открито тук в двора на гимназията и след това да обновим интериора на училищния стол с цел да привлечем все повече ученици. През последните години в гимназията бяха осъществени редица инициативи за подобряване на образователната система, но въпреки това все още има неща, по които трябва да се работи. Имам предвид оборудването на кабинетите по информатика с нови компютри, както и създаването на нови кабинети с модерни технологии. Така съм мисля, какви са вашите представи за по-дългосрочен план за гимназията? Истината е, че училището има нужда от нови модерни компютърни кабинети. Говорим много пъти по този въпрос с колегите. Имахме идея да направим някои грандиозни неща, като например изграждането на интернет платформа, която да развие чувството за принадлежност на всички участници в учебния процес, родители, учители и ученици, и чувството им на принадлежност към самото училище. За целта ще са нужни страшно много средства и ние ще работим всъщност в тази посока да търсим спонсори, начини и разбира се всички идеи за това как би могло да се случи са добре дошли и ще ни бъдат от полза. И накрая, какво ще пожелаете на нашите читатели за настъпващите коледни и новогодишни празници? На читателите на вашето електронно списание, на всички колеги и на всички наши ученици пожелавам светли християнски празници, успешна нова година, да сте много здрави, да имате много хъс за работа, отлични оценки, за да се докажем и тази учебна година, че сме най-добрите. Благодарим за това интервю на вас и на вашето семейство. Пожелаваме весели празници